Модата да се преоткриват по забравени храни не подмина и едно растение, за което със сигурност сте чували през последните няколко години. То принадлежи към род покрито семенни растения от семейство лападови и семената на някои видове се използват като зърнена храна, въпреки че не са част от семейство житни. Ако го срещнете в дивата природа, едва ли ще си помислите, че само до преди няколко стотин години то е било една от основните култури в Европа, особено за по-бедните слоеване на населението. Отглеждала се и у нас, но с навлизането на картофите е изместена и потъва в дълбока забрава, за разлика от други части на стария континент, където и до днес е на почет. Фагопирум е е латинското наименование на обикновенната Елда. Тя представлява едногодишно растение с средно-високо стебло и сърцевидни листа. Цъфти с бледорозови цветчета, от които след опрашване се образуват малки семенца с сравнително дебела обвивка. Те достигат размери от половин сантиметр и в напречен разрез имат триъгълна форма. Елдата, позната и под руското и гречка, което всъщност означава гръцко зърно, Вира е добре на бедни почви, които не позволяват отглеждането на истински зърнени култури. Тя обаче е чувствителна към ниски температури и не оцелява, ако те паднат под 3 градуса. Заради тази особеност, сейдбата се извършва от средата на май до края на юни, а жътвата започва 2 до 3 месеца след това, в зависимост от времето. В региони, подходящи за отглеждане на лозя, елдата може да се сее и като междинна култура, след зимен и чимик, например. В случай, че заради застудяване не се стигне до цъфтеж и образуване на семенца, зелената част на растението може да се ползва и като фораж, макар и не особено хранителен. Какво прави елдата толкова ценна? На първо място трябва да отбележим отсъствието на глутен, което я нарежда сред най-подходящите храни за хора, страдащи от непоносимост към тази съставна част на пшеницата. Наричате и зранце за милиони, защото е богата на витамини и минерали и носи много ползи за организма високото съдържание на бълтичини помага за увеличаване на мускулната сила и издържливост, а флаваноидите ефективно се борят с процесите на стареенето на клетките. Наличието на магнези, калий, калци, желязо, цинк и фосфор превръща елдата в задължителна хранителна добавка, особено за активно спортуващите. Освен това, в нея има и много витамини, които подхранват кожата и косата и ногтите. Заради липсата на глутен от брашното на Елда хляб не става, но то може да се използва като добавка към всякакви тестени продукти. В Русия, Украина и Полша много популярна е кашата, а в Северна Италия често се прибавя към царевичното брашно при направата на полента, тамошен вид качамак. В Франция, Холандия и Северна Америка от брашното смесено с пшеничено правят и много вкусни палачинки, а в Япония се предлагат спагети от Елда. Учените смятат, че историята на отглеждането на елда като земеделска култура започва някъде преди 4-5 хиляди години в Юго-Источна Азия, където я наричали черен ориз. В периода между 7 и 4 век преди Христа вече е достигнала северните брегове на Черно море и служи за прехрана на скитските племена. Позната е била и на древните гърци и римляни, но същинското и разпространение в Централна Европа започва едва през средновековието. Първите писмени сведения за растението се намират в манастирски хроники от края на 14 век. Най-популярна става обаче 300 години по-късно, особено в региони опустошени от военни действия, тъй като расте бързо и дава сравнително добра реколта. В средата на 17 век картофите започват да я изместват, а след навлизането на изкуствените торове, позволяващи отглеждането на зърнени култури и на по-бедни почви, елдата почти изчезва от полезрението на стопаните. С промяната на хранителните навици през последните години започва и нейния ренесанс, но въпреки това тя остава нишова култура. По данни на ФАО световната реколта не надхвърля 2 милиона тона, като най-големите производители днес са Китай, Русия и Украина. Понякога наистина има файда от преоткриването на забравени или по-непознати храни, особено ако не са донесени от другия край на света. Елдата се отглежда лесно, расте бързо и дава сравнително добри добиви. На всичкото отгоре е полезна и вкусна, така че нищо не пречи да я включваме по-често в менюто си. Добър апетит!